Мнението на премиера Борисов е, че и трите вида въоръжени сили трябва да се превъоръжават паралелно. А що се отнася конкретно до военновъздушните сили, така и така ще се вадят купища пари, по-добре да купим нови. За самолетите мога да кажа, че единственото ми изискване е да бъдат нови самолети. Експертите нека да се произнесат, но самолетите трябва да са нови. Нито ще се вкарам в темата кой самолет е по-хубав, нито какви възможности повече има. Премиерът каза, че страната се задъхва в решаването на социални и инфраструктурни промени от една страна и увеличаването на разходите за отбрана от друга. Така че едновременно с това генерал Боцев ще действаме и армията да се почувства по-сигурна. Каракачанов душата ми изважда, но в същото време пък за бизнеса, за инвестициите и за вдигането на брутния вътрешен продукт и тези неща трябва да ги сглобим. Затова бой по корупцията и контрабандата, за да събереме поне още 1 млрд. 200-300 млн. И тогава сметките ще ни излезат. В парламента премиерът уточни, че макар проектът за изтребителите да е приоритет, има и важни социални ангажименти. Първо ще купиме влаковете и тогава ще купиме самолетите. Първо ще купиме влаковете да се движат хората сигурно и екологично чисто и ефтино. От 2006-та пък стоят влаковете неразплатени. За всичко ще събереме пари, събираме, ще върви заедно. Не виждам какъв е проблема. Министърът на отбраната Красимир Каракачанов обясни, че нови самолети не означават непременно грипен. Един нов самолет има много по-дълъг ресурс, т.е. по-дълъг живот. Едно е да вземеш самолет, който има 10-12-15 години живот. Друго е да вземеш самолет, с който можеш да работиш 30-40 години. По принцип, това е по-разумният вариант. Председателят на Атлантическия клуб в България, доктор Соломон Паси, предложи на премиера едноместния реактивен многоцелеви стелт изтребител от пето поколение F-35, който според него е най-добрия вариант. Имал съм възможност да се воза в тренажор на F-35, не на живо, за съжаление, все още, но посланник Рубен може би ще ми помогне. Това са наистина специални самолети. Такъв самолет обаче не е за бюджета на страната ни, смята Красимир Каракачанов. F-35 е много добър самолет, но е много скъп към момента. Плюс това, ако ние искаме да вземем F-35, трябва да започнем от F-16. По принцип, това не е обсъждания вариант, тъй като не е под джоба на българския бюджет. По време на лекцията премиерът Бойко Борисов коментира много добрите отношения с Турция и изрази позицията, че Македония трябва да стане член на НАТО.